Какво става, хора? Аз съм Minecraft BG. Днес ще ви запозная с моя приятел. Хай, Виктор. И сега ще излезем навънка и ще ритаме. И след половин час мислиме да снимаме на CSGO. Сърф. И не само на сърф. И не само на сърф. И не само на сърфове, от всичко по-малко ще има и от зомбита и от какво се сетите. Всичко. Стрим. Май стрим, не. Не, без стрим. Няма да има стрим днес, просто ще си лампата. И помежду другото, това ми е малкият брат. Чек малко. Само ли ме? Не се ходил ни край. Мухи! Ето е тук е. Мухи. Ти говори. Загаси лампата, бе, Бог. И така, както виждате, нямам къса. Това е моят блок. Както виждате, в момента не съм в моя блок, а в бар. Всъщност, в моя блок съм, но аз принципно имам и друг блок. Бях при Чичо ми и Леля ми, там в другия блок. И сега ще излизаме. Стълби, мадафака! Не ми дърпай ръката, защото ще си изпусна телефона, бе! Абонирайте се! Знаем, вътре живее. На едно клипче има 67 показвания за онова с извънземните. Да, ако искате, звънете на номер 1001, някакви извънземни се чуват. Не звънете! Лъжа! Това е някакъв оператор, къде ви прави? Телефона си Къде ви прави сметка? Млъкни, докато говоря. 10 лева. 10 Секунди 10 лева. 10 минути 10 лева. Не, 10 секунди. И 10 лева. днес ще бъде много яко времето. Да. Знаете, това е влог. Аз съм. Няма да ми държиш. Така, тук сме и чакаме. Давайте лайкове и не забравяйте тушите бутонът. Млъкни, бе, идиот! Лайк бутонът. Ако чувате някакъв вятър в момента навън, на Версачи лъхам. Хората ги дъхам. Сега ще ви покажем нашата даска. Ключ, човек. Не връщи, сега ще чакам. О, брат ми е голям идиот! Трябва, много трябва. Да, бе, чакам те тука. Писна ми, насекъде трябва хубаво с тебе. Че не можеш да се оправиш, че си малко дете. Хълцаш ли, бе? Заключил ли си? Малко. Не. Сега, виждам да спираме. Който иска да ни гледа на живка, че играем в футбол, да дойде в Стойчич. 140 Иван Богоров. Намира се в БЛБ. Но ако ви е направо. Близо до спирката. И ако някой иска да се видим, ще се видим. И си питайте биричката. Пийте си биричката. Давайте лайкове, споделяйте. И аз бях Minecraft BG. Това беше Виктор Бил. Виктор Бил.
Бил, брат ми. И... Търсете ме! Мокни! Мокни! Мокни, бе! Мокни, бе! И така, аз бях Майнкрафт БГ, това беше брат ми, малкият ми брат. И ще се видим, когато се видим. И чао!